най-опасното нещо, с което можеш да си играеш зимата. Да минаваш през заледени локви, особено ако е толкова голяма. Дори не знам какво има под нея. Без малко. По-малките улички биех колите, но на такива големи пътища нямам никакъв шанс. И причината е да не карам в момента много бързо е, че карам с много ниско налагане в гумите и имам около 7 км да отида до Пчелина и по Пчелина на обратно. Днеска би трябвало да се навъртят някакви 20-25 км, ако включим и града. Много мразя толкова дълги разстояния. След това на състезание обичам да карам по късите трасета, а не по дългите маратони. Обаче, вижте колко следи има по пътеката. Не съм единствения, който прави правилното решение да кара колело зимата. Якото и също да караш колело е, че има мега яките гледки в горите, където скоро, разбира се, някъде да стигнеш. Вижте цялата тази гледка, горите са прекрасни, пътеката е приятна за каране, в момента е доста идеално, има много малко сняг, даже и с шосейка може да караш без никакви проблеми. В момента даже не смятам и спирачките да е това, понеже имам достатъчно сцепление, което също и ме спира и си карам с нормална добра скорост. Она там да не е закъсала, аз да отида да го дърпам, а нямам теглич, съжалявам. Добре, направих много голямата тъпотия, както се карам, нали това баер нагоре. Си викам, айде да ме преследа, но тези гуми няма чипове задет. И направо отиде тука, паднах и направо се фърлих. Интересно как се духа едата обаче. Трябва да побързам, че се стъмнява, а аз нямам фар. Ето го язовира, ето го пътя, който е много уфъка и трябва да бързам, понеже се стъмва. Както казах, нямам фар. Бас полезите съдите тук. И нямам време за гора. Ще се изселим тук. Сега ако стане нещо, ще се хлъзгам по пътя няколко метра, поне десетина да мина. И така има хипер много лед навсякъде. И ако карам по пътя, стигна утре сигурно. Затова ще трябва да минем на прак. Не баш от тук. Ай!
Да. Не ми се получи много. Да махнем този склон. Всичко ще е както трябва. Така. Монстър да ме пази. Кой беше тук? О, ес! Але искам Трейл Кинг за тук. Как може този Рейс Кинг да драпа толкова добре? Shit. Да, замръзнаме. Яко е, но ме изморява много. Трябва ми нещо енергийно. Аз нямам. Ей, куче! Куче! Накъде ти? Кучо? Ще нямам хляб. Сигурно живея тук в нивите. Вилите. Тук има много вили. И също така хижа. Опа. Това е на цяла котка. Коте! Ой, скъпи си. Коте? Що бягаш на тук, значи? Знаеш къде отиваш? Щом бяга на тук, значи живее някъде тук. Ама, дано да съм прав. Понеже много хора с по-сакум има, които биха се оставили домашните любимци тук. Виждал съм доста котки, както и тези кучета. Дано да има дом тук. Как гледам, има път нагоре, което е доста добре. Ага. Минавам там. Имаше стъпки от куче. Доста е тъмно. Трябва да побързам. Трябва да се прибирам на тъмно и да светя с телефона. Добре, достигнах целта, но за жалост не си свърших работата и трябва да се връщам с скоростта на светлината, понеже вече е мега тъмно. И да, поне да изляза от пчелина, докато има светлина, а после коса. Ще вземем прекия път, стръмния път. Нали искате да карам DH? Това... О, замръзнала. Ето. Това ето DH. Няма да е кой знае какво. Но с това колело
толкова... Не мога да опиша колко е стръмно тук, но е доста. Момент. Ще включа на по-тежък генец. Това направо да прескочи веригата. Пожелайте ми късмет. Манко, не от тук. О, да. Оцелях. Нямах спирачки в началото. Така. Сега. Пиене колчета. Някаква колата надолу. Искам се да му покажа как се направи. Се чуя дали да слазва някой друг път. В момента доста закъсняване като цяло. Той без това човека се прави някакви кръгчета там. Скучна работа.